Господин Стефанов, много ми е приятно, че ви намирам тук в Лания на лагера на Славия, организиран от Тевима футбол. Благодаря за вниманието. Как са вашите впечатления за организацията, за всичко, което се случва на Славия? Понеже започнахме правилно започна въпроса. Ами, виж какво, аз от доста години, може би 10-15 години съм заедно с Евима Спорт. За мен това е фирмата, която прави наистина така, че хората като дойдат тук, отборите, да имат възможност да се подготвят. Защото това са подготвителни лагери. Някои може би искат да бъдат на така луксозна обстановка, и но аз считам, че това, което предлага Евима, е много качествено обслужване в ресторантите, много добра база за тренировка, което е, според мен, е най-важното нещо тук, специално в Турция. По това време на годината, когато в България е трудно да осъществиш нормални тренировъчни условия, това, което може да предложи Вима, е най-доброто за не само за българските отбори. Те работят с Казахстан, Полша, Унгария, Германия, Русия. Явно са се доказали, че са най-добрите. Но до тук стига, заявим. Да, до тук стига. Вие винаги сте така известен с чувството си за хумор, с това, че винаги знаете как се шегувате, дори да хлъвнете. Кое е нещото, което ви кара така толкова време в футбола да останете и да запазите това чувство за хумор? Чувството за хумор сигурно съм го наследил от родителите си. Но да съм толкова дълго във футбола, първо защото много обичам Славия. Роден съм до стадион Славия, израснал съм с и дядо ми, и баща ми са били слависти. Моя син страшно много обичаше Славия. Деца вика, в негова памет се старая да сметам, че ако ме гледа некъде отгоре, се радва на това, което правиме за младите футболисти в Славия. Да, защото обикновено хората ви знаят, пак ви казвам, като човек дори Зевзег в кавички, това, че знаете как всичко е. Обаче, дълбоко в себе си, какви чувства изпитвате така? Вие сега споделихте за младите футболисти. Какви чувства към самите футболисти? Те са ви като деца, но и към отборите, и към футбола като цяло. Знаеш ли, когато ми е най-тежко и най-много съм нервиран, един от начините да намаля напрежението е карам шофьор да ме закара на тренировъчните терени, дето тренират малките. Така седа 15 минути, половин час, гледам ги, слушам детския глуч, емоциите, желанието на децата да станат футболисти. И като гледаш как тези деца не са по улиците да се занимават с глупости и да седат и само да играят на компютрите, на това, на мен лично ми доставя много голямо удоволствие. Просто съм щастлив, а пък след някой матч емоцията, когато са победили или са загубили, това нещо, само когато човек го види отблизо, може да разбере какво е истинското щастие на децата. Просто във всеки един от нас има нещо детско, което е останало и ни кара да бъдем такива. На нашата страница във Facebook Евима Спорт, точно по тая причина
без да сме го говорили този разговор, измислих преди 4 месеца да направим една рубрика «Бъдещето на България» и взимам интервюта от деца. И от школата на Слави, от Захариев, от всички деца, капитана, от тия до 17, до 13, до 14 години, в Левски също, в ЦСКА, навсякъде. И това нещо, което ми прави впечатление, че тия още децата са толкова чисти и толкова хубаво, там не можеш да ги излъжеш. Там виждаш истината и това, което искаш да ги видиш един ден като големи, сега ги виждаш като малки. Дали може да се случи това нещо и тия деца да ги възпитаме правилно, господин Стефанов? Ох! Това е голямата болка, не само моя, предполагам, че на повечето родители. Тежко е, защото не знам, някой може да му обвини, така некъде некои път чета комунистическо такова, не знам си какво, не знам си що. Няма ред в държавата. Удучиха се младите да уважават по-възрастните. Виждате за какво става въпрос в училищата, какви са проблемите на младото поколение. Повечето от тях си мислят, че деца вика, дори чувам моята внучка на 4-5 години в детската градина, едно от децата казва на учителката, или ще пееш, или ще кажа на баща ми да те уволни. Значи, представете ли си за какво става въпрос? Какво е възпитанието в къщи? Първите 7 години са нещо много важно, ако не най-важното нещо в живота. Парите, сребролюбието, показността на някои родители. Тези хора са за съжаление, но все пак аз виждам и някои родители, които идват на стадиона. Какъв съвет ще дадете на младите майки, на татковците, на тия, които сега техни деца са на 4, 5, 6, 7, 8 години? Да ги карат да спортуват. Без значение какъв ще е спорт. Спорта учи децата на дисциплина. Спорта, аз съм казал много пъти, не съм открил Америка, но парите дадени за спорт са пари за образование, защото треньорите изискват от децата, пари за здраве плюс спорт. Така че държавниците, които се обръщат към спорта, обръщат внимание на спорта, рано или късно берат плодовете от всичкото това нещо, защото нацията, бъдещето е с друга визия за живота. Не са да ходят по улиците и да търсят да правят простоти и да отглеждаш дилъри, да се вика. Напротив, децата се учат и бъдещето е само там. Само при хората, които отдават своя труд и желание за здравето и спорта при децата. Хубавото, че Славия, нали, в частност вие като ръководител, обръщате внимание на детско-юношеската школа. Това от години е доказано. Терени правите с младите деца, така се, с малките деца, така се има отношение. Отбори. Това ли е начин и защо го правите? Сега, знаеш, има отбори, където си купуват чужденец за 2 милиона, после го продават за 4 милиона и така. Що инвестирате в детско-юношеската школа? Що го правите? Аз не знам кой е този отбор. Ако визираш Лудогорец, могат да го направят. Моля, да, могат да го те направят. Могат и го правят, но за мен важно е следното. За мен важно е нашите деца да имат своя шанс. Защото през Славия са минали много чужденци. И бели, черни, жълти, всекакви
снимам. По принцип не съм расист, обаче когато взимаш един човек от майната си, да му даваш шанс да дойде тук, да стане така стабилен, да има и след това да се опитваш да им се качваш на главата и да злоупотребяваш с доверието, това не го уважавам и затова основно аз и моите колеги наблегнахме на нашите деца. Основно. Не ме интересуват резултатите. Дори и с наши деца, виждате, взехме купата, класираме се за евротурнирите. Не много често, но все пак за сметка на това пък даваме шанс на млади футболисти да растат. И аз често споменавам, имам една песен, дето е така, винаги ми е в главата, на Емил Димитров, "Ако си дал". Сигурен съм, че знаеш тази песен. "Ако си дал", разбира се. На хората, дори частица. Да, тя ми е нещо като така мото в живота. Всеки един от нас, ако иска да се чувства човек, да се чувства, че не напразно е живял на този свят, трябва да направи нещо, да даде на хората, да дадеш на децата, да дадеш на бедните. Зависи. И колкото повече хора го осъзнаят всичкото това нещо, ще бъдем по-добри. Нали, да вярваш в Бог, това е нещо нормално и всички ние трябва да го да вярваме, но всеки един от нас трябва да даде от себе си нещо, за да се случат тези неща. Иначе, какво? Иначе... Добре, а какво взимаш? Хубаво, дал си, даваш. Кажи ми сега, какво взимаш? Ето, ние сме откровени, в откровен разговор. Нищо не взимам, взимам радост. Добре, удовлетворение ли? Какво? Удовлетворение. Удовлетворение. Да, да, да. Ако чакам да взимам пари от футбола, няма шанс. Да. Трябва да можеш да даваш в футбола. Кажете, навътре с футбола толкова време в България, промените тук сега в Български футболен съюз, това, което ще се случва... Това беше страшна глупост. Да, страшна глупост ли беше? Уникална глупост. Това беше уникална глупост. Защо? Добре, това много просто... хора има недоволни, други с други доволни. Никога да. Всички няма да бъдат доволни. Mm-hmm. Сигурен ли си? Утре става примерно Димитър Бербатов. Така. След един месец ще фърлят с камъни по еди кой си. Значи, за да ръководиш една такава организация, пак стигаме до това, ако си дал, дали можеш да направиш, да дадеш, да бъдеш полезен за българския футбол. Аз затова казвам, аз съм бил вице-президент по времето на Иван Славков. Така. Знам батето с неговите връзки и възможности. Опитваше се, стараеше се, но тогава друг беше футбола в Европа. Боби използва неговите контакти и с Платини, и с другите, и сега с този, който е на УЕФА и на ФИФА. Той има много добри контакти. Ние имахме 2-3 в комисите, сега имаме 20 кусло българи, които са там. И малко или много нашата дума се чува там. Даже аз бях, когато се обади президента на УЕФА и искаше за това, че Боби беше принуден да си подаде оставката, искаха да вземат крути мерки срещу нашата държава. Боби каза, не в никакъв случай, това не трябва да се случи, и запази статуквото. Боби, да. Боби Михайлов. И запази ситуацията такава, каквато е в момента. Спокойна. Да. Иначе, знаете колко федерации и държави закъсаха за подобни неща. Същото щеше да се случи с нас. От Европа, от Евроквалификация. Поне 3 години отборите ни нямаше да играят в евротурнирите. Защото щехме да бъдем абсолютно. Явно хората, които подготвиха този пуч, не си направиха сметка, че от това нищо добро няма да се случи за българския футбол.
Защото да седиш само и да говориш против някой си, не значи, че ти правиш нещо за спорта и за футбола. Ти трябва да си сигурен, че можеш да направиш нещо по-добро от него. Значи лесно може да критикуваме, така е. Но друго си е да така да направим нещата, че ние да ги управляваме. Един работи, пет човека го гледат и му казвате, гледай го, това знаеш, не го прави като хора. Бабе ми едно време. Не знам дали Боби няма грешки, вие ще кажете. Кой няма грешки? Така. Само онзи горе е безгрешен. Какво каза баба ти едно време? Баба ми, знаеш какво викаше едно време? Какво? Сине, хубаво е да почнеш работа, ама некъде да намираш кусури. Разбираш ли? Mm-hmm. Само да намираш кусури. Така че на всеки може да намериме кусури. Защо ти и аз сме с голи глави, аз па съм дебел, друг па еди, какво си. Имаме такива клакьори, дет седа, ти вика това. Добре, дай да те видим ти какво си направил. Ти! Добре, кои са недостатъците на Боби? Какви са му грешките? Боби ли? Да. Ти казвал ли си му? Нали? Първо казвал съм му хиляда пъти, ти, че... Ти домощиев сте хора, които сте в управителен съвет. На така, аз за другите не отговарям. Аз съм му казвал на Боби, че се е обградил от хора, които ходят около него и само викат, Бобка, ти си най-великия, Бобка, ти това, ти онова. И зад гърба му ходят и злословят тук там и викат, абе, манете го, това, ти знаеш и той е пил еди къде си, той наприл и изкарваха клипове, дето танцува. Ми всеки танцува. Всеки танцува. Аз това па не го виждам, че да, е някакъв това проблем. Това много страшно било, че еди какво си. Добре, хубаво. Некой път имал е повод, седнал е, пинал е 2-3 чаши повече. Важното е, че си е вършил работата перфектно. Средностатистическото семейство в България сядат и пият всяка разбира вечер. Се. Мъжете, ракийка, салатка. Така е живота. И Боби има много кусури, защото той се гради с някой, аз му казах, от тези бившите 94-та. Mm-hmm. От тех има 2-3 момчета, читави. Mm-hmm. Другите или само гледат да докопат нещо, да, ако може да цапардосат, или всичките се правят на великани. Виде колко се изредиха като треньори на националните отбори. Да, Боби, на кой не даде шанс? Даде на Стоичков, на Бабаков, на всички. На кой не даде? И Хубчев, да. На кой друг пак? На Хубчев също. Да. Просто... На Краси Бабаков. Да. При това Христо Стоичков. Те бяха приятели. Не Любо знам. Пенев. Любо Пенев, да, разбира се. Значи, И когато не са си свършили работата и трябва да бъдат отстранени, почват викат, о, то, къв е педерас, той това ми напри, то, това ми напри. И добре, ти какво направи за България? Ти какво направи за отбора? Единия не ходеше да спи заедно с националите, като са по лагери. Не съм го видел на един матч от вътрешното първенство да отишъл. Обаче, знаеш, и ние, брат, че действаме така, нака. После се кандидатира па и за президент. Защо, господин Стефанов, сте толкова сърд и си го откровен човек? Защото така си говорите. Не се, знаете, пред интервю хората почват по друг начин. Вие си говорите както си говорите в личен разговор, както си говорите в живота. Защото не съм откраднал, да? Не съм излъгал, не съм убил, не съм говорил против държавата, не съм се занимавал с наркотици или престъпна дейност. От бизнеса, който имаме аз и моите колеги отделяме средства за клуба. Да, ние не сме грандовете, така да се каже. Ние сме си един клуб с най-стария клуб в България, с традиции, с история доказана и с 0% задължения. Нула. Аз затова казвам, че ако наистина в България има правово, просто законово да се спазват законите, София ще остане с един грант. И неговото име е свай. Няма начин да бъде друг. Локомотив си отиде за 2-3 милиона и кога ще се върне, никой не знае. А другите два гранда
Не знам каква е ситуацията при тях, но за единия Левски знам, че се тресе здраво. При другия, може би Гриша Ганчев е покрил това, което беше, но знам, че некъде между 40 и 50 милиона са били задълженията. Ти представяш ли си, ние ако закъснеме 4 или 5 дена да си внесеме ДДС-то или нещо, започва вой до небето. А при тези хора ги търпат да имат такива задължения. Разсрочваници, не знам какво, не знам що. И добре, нали има закон и НАП, гледи какво си добре. И аз това питам. И аз това питам, но явно, закони, явно, че... То така е по-лесно. Те ще имат после проблеми, ако не се допускат. Значи един човек, ако стегли кредит и не си внася в носките всеки месец, той после ще направи такива проблеми, че ще му се обърне живота. Така ли е? Същото и с една фирма. Дали е юридическо лице, дали е футболен клуб, акционерно дружество и прочее. За мен това е важно. Да не му се позволя на човек да се загроби. Така е. Убеден съм и правилно, и така трябва да бъде. Но какво да се направи сега? Такива са това са условията, в които живеем. Дано се променят нещата. Защото ако има, ако все така сме за едни може, за други не може, лош привкус, хората не можеш да излъжеш обикновения човек. Да, един път, два пъти, три пъти, четири пъти, некъде ще го прилъжеш, ще го примамеш. Ние сме големите, ние сме тия, ние сме уния. И накрая, рано или късно, истината лъсва. Защото няма цял живот да те... Добре, какво ще се посъветваш? И законодателството, и изпълнителната власт, и футболните клубове. Какво ще посъветваш Левски и ЦСКА? Ако ти си президент на Левски и ЦСКА? За Левски и ЦСКА не искам никого да съветвам. Да. Те си имат достатъчно добри ръководители. Аз бих посъветвал, но никой няма да ми обърне внимание. Не, тебе те слушат. Кажи. Бих посъветвал органите, които са авторизирани да спазват законите, да следят за спазването на законите, наистина да бъдат справедливи. Да. Към всеки да бъдат точни и коректни. Защото виждам и знам какво става с клубове като Етър, като Дунав, като Боте, Враца, как изнемогват. Виждам как се тресат клубове, които така са им набутани спонсорите. Той дава в един момент, ако може да се откачи, бега с 300 деца, вика. И после паси иска и парите, дето ги е давал. Да, ясно. И това ли ни е проблема на българския футбол? Много голям проблем е. Най-голямия проблем е, че държавата е загърбила спорта. Спорта, казвам. Защото дадеш 1, 2, 3, 5 или 10 за футбол в държавата и да викаш, ние даваме пари за футбол. Боже, това е все едно, че у песъка една чаша вода да излееш. Виждате за какво става въпрос в Унгария, в Румъния, за Гърция. Да не говорим за Турция в момента. Строят се стадиони, строят се терени. Не е нужно да даваш парите на футболните президенти. Важното е да направиш базата. Сега трябва да дадем по 1 милион за ВАР. Бреве, откъде? Ние се чудиме как да вържеме двата края. Ами вика, трябва да се лицензират. Добре, хубаво. Това са... видела жабата, че подковават клония и тя дигнала крака, нашата работа. Европа, добре, ама Европа, общините, ето е тези двамата менеджери, тук дето седях до сега с тех, в един град Ауе, Германия. Германия. И казват,
общината на отбора дава 20 милиона евро. Общината. А там клуба е Ерцге Бирге, АОЕ. Да. Да. 20 милиона евро. Дава общината. Да. За развитие на... 20 милиона евро. Да. Да. Отделно основен спонсор, отделно други, отделно други. И... Ще продавате ли? Ще продавате? Не, говориме си по принцип. Те дойдоха тук с един футболист. Има ли интерес към някои от момчетата на Славия? И по принцип има интерес. Но ако нещо стане, би било добре.